Не е ли красавец? Избрахте ли му име? Манчо. Той е умен. Имам чувството, че зная отговорите на много въпроси. Това ми звучи доста готино. И ти си готина за момиче. Той е мил. Пак ли леопард? Да се махаме преди да ни надуши. Той не изглежда много опасен. Толкова съм гладен. Трябва да му помогнем. Това хлапе определено не е панда. И смел. Ние ще проверим дали е безопасно. Нали, Кунг? Като се замисля... Тръгваме! О, беше супер! Жив съм, оцелях! Една малка панда. В опасност сме. И то голяма! Хайде, съберете си нещата. Ще изживее едно голямо приключение. Твоите предци много се гордеят с теб. Много се гордея с теб. Малката голяма панда. Аз съм Манчо. Кой си ти? Аз съм Манчо. Я, вие сте двама. Трима. Здравей, Манчо! О, не. Трябва да се махне от тук. От създателите на Цар Лъв. Разпространява Тандем Филм.